националната тема от ефира на нашата телевизия. Един бивш министър български ви заподозря, да не кажем, обвини в специални връзки с бившия премиер Бойко Борисов. Как ще коментирате? Дали се срещам редовно с господин Борисов? Разбира се, че не. Но това не е първата лъжа на господин Василев. Аз бях първият излъган, когато се доверих на тези хора и сега плащам цената за своята доверчивост. Беше грешка, че изобщо дадох шанс и допуснах такива хора да откраднат надеждите ни за промяна. Една промяна, която българите очакваха отдавна, но за съжаление получиха лъжа. Но както надживяхме и автократичният модел, така ще надживеем и тази шарлатания.